Добре дошли в нашето читалище, за да видите вие как старите хора, нашите майки, нашите бащи, как са живели, как са такали на стан, как са бродирали и с какво са се занимавали. Тук имаме една носия на баба с чукман, престилка и чумбер. Коритото се използва за много неща. Хляба се замесва, ето, малка нащова, голяма нащова и в тези малките коритенца. Това как се казва, деца? Вода. Какво се налива вътре? Вода. Не вода. Вино. Вино. Браво. А това? Малко бури. И какво се налива? Може ракия. Ракия се налива. Нашите умните дядовци са отрязвали едно капачи, изчиствали са семките, измивали са го и са го ползвали за вода. Или пък да сложат жито вътре, да хвърлят на кокошките. Чука са черния пипер, чесъна, орехите или как се казва, хаванче. И като я излачат, на какво я правят? Правите на кадели, слагате на какво? На хурка. Слагате на хурка и я изпридат на вретеното. Значи дядото, ако каже да седнете, тогава сядате. Вие защо сте седнали? Това е хурката, с това се прави прежда. Как се казвате? Димана. Свилена. Максимилиан. Мертин. Марилена. А се казвам Вала. Какво е чумбер? Тези, които се слагат на главата. Какво е хурка? Там жените се слагали прежда и на нея се почвали да плетат. Да, хурка е това, което тя каза. За какво се използва коритото? За месим брашното, за да правим хлябът. Също може да се използва да мием дрехи, да къпем бебе. Да, може да направим люлка на бебето. Какво се налива от буре? Вино. Може и ракия. Кой сяда първи около софрата? Дядото. За какво се използва кратунката? Кратунката може да се използва като чашка, като купа, може да се използва... Като шише, като за оцет. Какво може да се счука в хаванче? Черен пипер. Орехи, чесъна. Кажете една българска поговорка. Който не яде, който не яде, а който не работи, няма да яде. Който не работи, не трябва да яде. Знаете ли някоя българска народна приказка? Който не яде, който не работи, няма да яде. Радо и репо. Можете ли да изпеете някоя българска народна песен? Мари, ме, маничка, яще ли си, маничка, яще ли си, маничка, та нали си порасла, тръгнала е, дена мамо за вода студена, ах, дено ден келе за вода студена, ах, дено ден келе за вода студена.